Здравейте! Това е видеото продължение към видеото свързано с заваряването на тези елементи. Ако не сте го гледали, може да го видите в канала. Сега да видим как може да ги използваме. Това е BMS-че за зареждане и разреждане на самата батерия. Принципно може да се използваме и така. Както виждаме, батерията е заредена, но няма какво да ни контролира разряда и заряда. Тоест, елементите може да им падне много заряда и да се повредят, да се станат за в кофата. Затова ни е необходим BMS. Всяка клетка си има свое място. Така сякаш се вижда малко по-добре. Сега как да свържем BMS-а. За целта ще ни трябват малко проводници. Някакви проводници. Такива имам под ръка. Така трябва да ги свързваме, че да знаем кой проводник къде отива, къде е плюса и къде е минуса. Така, първо трябва да си подготвим проводниците с подходяща дължина. BMS-а може да седи някъде отстрани самия акумулатор. Ще използваме лента, по-здраво да се захване, и самия акумулатор. Така, това са проводниците, които сме си подготвили за свързване с самия. Всеки елемент трябва да бъде свързан на мястото си, като трябва да спазваме плюс, минус. Предварително съм ги почистил краищата. Трябва да се калайдисат. Така, това е пастичка и тинолче. Започваме от минуса. На мен ми е по-лесно по този начин. Пастичката почиства метала и по-лесно се запоява. Така, подготвяме си кабелчетата. Така,
Проводниците са готови. Сега тук трябва също да се направим пъпчици. Трябва да се зачисти. Това не е пюр никел. Тествах го с магнита. Хваща си. Може и за това така да посинява. Сега правим пъпчици. Тук. Почнем от плюса. Тук, тук, тук и тук. 4 пъпчици трябва да има. Моля се да почва с пасичка. Може да скочи да си. Тръгне малко. С пасичка и да се почва. Не е хубаво да се държи пирамика. Така нещо това. Нещо така се почва. Така също. Така се че. Получи. Също начин да стана. Тук, така да. Нещо това. И сега започне. Две свързваме и нещо. Така, свързваме биемешчето. Като започнем да речем от тук. От минуса да речем. Така минуса. Сега на този елемент плюса ще е тук. На всеки следващ елемент плюса е минус за предходния. Следно, да учим как да го насочим, за да има по-прен. Така, сгубихме BMS-чето, свързахме го. Сега да видим какво се получава.
Нищо. Ето, това е един елемент. Това е втория. Това е третия. И какво се получава на изхода? Нищо. Преди време се изгубявах с доста по-голям BMS и се чудих защо не се получава. И някой ми подсказа, както сега ще ви подскажа, с един проводник да свържа плюса с другия плюс. Ето така се получава. Изходящия плюс, т.е. всъщност за зареждане изходящия е един и същ в случая. Свързват се по този начин, така, и след като се свържат, ето, и имаме на изхода. На изхода имаме всичко необходимо. Така, стартирахме BMS-чето и сега трябва да видим каква работа може да ни свърши, примерно да захраним тази лампа и как да проверим дали работи. Ще изчистим акумулатора, а за зареждането съм го предвидил с такава буксичка и едно захранване този тип. Като захранването, ето може да видите характеристиките. Поръчано от Китай. Трябва да свържем лампата и зареждането на същото място, където ще бъде лампата. Като тук трябва да спазваме плюса и минуса на зареждането. Така. Реших лампата да не я запоявам директно, а ще я свържа с такава същата буксичка, за да може когато изгасне да се откачи и да се закачи зарядното. Защото иначе ако се закачи зарядното, тя ще почне да свети. Заедно едновременно с зареждането. То зарядното е 2 ампера. И не знам дали ако лампата свети.
ще може да се зареди изобщо. Тя мисля, че е 20 вата. Така. Много обичам да се мъча. Така е станало малко по-лесно май. Така, лампата е свързана. Може да ги изолираме. Ето е лампата. И сега да видим какво се случва. Ето е лампата. Така. Като така ще направим. Да не грее на масата. Ще почакаме да се разреди и да видим колко време е горе-долу. Е 4-5. Следим я. И след това ще опитаме да я заредим. Колко ли показва? Ще ми стана интересно. Приблизително 2 часа. Почти 2 часа. Опа! Е сега. Ето го момента. Тъкмо щях да проверявам. Сега на изхода нямаме нищо. На входа какво се случва? Осем волта. Значи при 8 волта на входа BMS спира. Взимаме си на контактче, като той спира дори да го откачим. Този BMS е такъв, че като го откачим и закачим отново, той не може да тръгне, докато не му се подаде зарядно. Ето го зарядното. Chinese. Върши работа. Не знам доколко е точно. Сега може да измерим.
Ето го зарядното. Така свети. Сега зареждаме. Нали зарежда? За тази буксичка нещо. Сега барка буксичката, може би. Те са такива. Добре, де. Имам още едно зарядно такова. Чисто ново. От мен това нещо не прави хубав контакт някъде. Да видим другото, което е чисто много зарядно. Ето го. Чисто много. Chinese. Китайско. Да видим. Може и самата буксичка да... Може и самата буксичка да създава това пинче. Може леко, ако се изкриви. Сега пак ако го изкривим. Нещо не прави. Не му харесва нещо. Все още. Още малко. Това е звука на това, което не трябва да се прави. Звука на късто съединение от BMS-а. Случва се такива работи. Сега внимателно ще го включим. Да видим. Това светни червено самото зарядно. Ето. Сякаш. Може и самата тази металната буксичка да си прави вече майтап. Добре, де. Това ще го нещим в следващото видео, където мисля тази батерия да я вградя в един вентоверт. Доста стар. Ако ви е интересно, очаквайте следващото видео. Чао!